10 пъти по-голяма от България и поне 2 пъти по-топла, с несравнимо разнообразие от животни и растения. Колумбия е страна с изобилие от етноси. Тук говорят над 65 местни езика, а празниците се леят един след друг като слънчеви лъчи по Карибското крайбрежие. Това е раят на изследователите. Винаги може да се открие нещо непознато и в тропическите острови в Атлантическия океан, и в високите езера в Андите. Ако попаднете в пустинята Татакоа, бързо ще разберете защо я наричат Долината на тъгата. Само опитните местни могат да открият вода, като се ориентират по пукнатините в земята. Колкото и да е странно, няколко семейства живеят в пустинята. Строят домовете си там, където има манна – подземен извор. Иначе в Татакоа оцелява само типичната пустинна фауна – безобидните костенурки и опасните скорпиони, змии и паяци. Не само пустинните райони, но и като цяло Колумбия е известна с това, че е опасно за туристи. Тук нивото на престъпността е едно от най-високите в света и точно заради това преди години рекламната кампания на туристическата индустрия се води под мотото «Единствената опасност – желанието да останете у нас завинаги». И както половината население живее на прага на бедността, така всъщност икономиката на Колумбия е една от най-силните в Южна Америка. Има много голямо класово разделение. Много богати и крайно бедни хора живеят тук. Завинаги в историята на световните личности с колумбийски произход ще останат писателят Габриел Гарсия Маркес, носител на Нобелова награда, певицата Шакира и пилотът от Формула 1 Хуан Пабло Монтоя. А ако Колумбия все още не е грабнала сърцето ви, останете с нас, за да видите несравнимата колоритност на обичаите в тази страна.